Никой не е крив. Крива е системата. Човекът е велик фактор. В робство човеците живееха за свестяването на народа. А сега трябва да се работи за вчеловечаването на народа. Какво? Вчеловечаване, бе? Тия цени го поздравяват. Не, те направо го оскоптяват. Дами и господа, добре дошли в Орфеума! Животът се ви мами, не дейте, моля, чака, след час ще тръгне влака за остров Санта Круз. Санта Круз, там всички са блажени, без роклите вечерни, без шапки, без пижами, чорапи даже няма на остров Санта Круз. На остров Санта Круз, Санта Круз. Всички там танцуват и страстно, страстно се целуват. Обичат и се смеят, така, така, така живеят. О, господа и дами, животът пак ще ви измами. Не дейте, моля, чака, след час ще тръгне влака за остров Санта Круз. Санта Круз, за остров Санта Круз. Санта Круз. Заповядай да пиеш при мен едно шампанско. Амалия, аз вече съм го поръчал. Ето си го поръчал, пий си го сам. Амалия няма да седне с някой си Чушкаров. С тебе ли ще седне, бездарен тръскач? Аз съм признат писател. Пародия на писател. Безделник. Бивш депутат. Мръсна опозиция. Как смееш? Ти кой си, бе? Мък! Ти кой си, бе? А ти кой си, бе? Мък! Помисли по-спокойно, Чушкаров. Смърт! Съветвам те като приятел. Решен съм вече. Аз те моля да се тури край на тая история. Кажи две думи само. Съжалявам, че се увлек. Съжалявам, че не му лепнах още една плесница. Стига, престани. И той те удари, значи те кит. Не можа да ме удари. Само летичко ми закачи ухото. Значи тогава можеш да се счита за удовлетворен. Не. Само кръв може да измие обидата, която той ми лепна във вестника си. Ема ти вече страшно преувеличаваш, Чушкаров. За една невинна и незначителна дума. Невинна дума, коли си на мое място? И си представи как би реагирал, ако ти лепнеха във вестника. Някой си, Спас Точев. Чакай, той после те нарича разбойник. О, тази дума ме оставя съвършенно спокоен. Днес я прикачат на всякакви високопоставени особи. Аз дори имам нещо като чест. Разбойник. Това означава министър или бъдещ министър. Обаче някой си, Чушкаров. Това е тежка клевета и злоня. Тоест никой си човечец. Някой, за когото дори
Не се изтрува да се говори! Днес? Той ме нарече безделник. Значи безделник не е клевета. Защо? Ами как защо? Защото ти си адвокат без дела. Добре, ами, човек, деколте в акъла. Това комплимент ли е според тебе? Ма това е една невинна смечка. Остави на мене, аз решавам това. Значи ти не искаш помирение. По никой начин. Ти искаш дуел, така ли? Дуел. Ама, чакай... Дуел, утре на разсъмване по 4 часа зад бараката в Куру Баглар. Пистол. Дуел! Утре на разсъмване по 4 часа! На 10 крачки разстояние смерене. 10 крачки разстояние! Смерене! Пръв стреля, комуто се падне жребия. Начало! Свършено вече. Дуел. До 3 часа съм сигурен, че живея. Ходя, мисля, пуша цигара. На 4 и 5 мога да съм бездушен труп. Беше Чушкаров и няма го. До сега всичко ми изглеждаше като шега. Сега смъртта се изпречва пред мен с цялата си ужасна действителност. А може пък аз да го убия. А може пък той да ме убие. Зависи от жребия. Много съм бледен. Какво да правя? Жребия е вхвърлен. Колко е часа? 11 часа. Ах, как бързо лети стрелката. Мале. Майка ми в Ямбол нищо не подозира бедната. За нея ми е най-мило. Дали пък да ни драсна няколко прощални реда? Не е зле, да. Те ще предадат писмото като умра. Мила Мале, когато получиш това писмо, твоя любезен син Тихол ще бъде вече мъртъв. Не, това е много сурово. Ще бъде вече безчувствен труповин. И това е жестоко. Ще бъде вече на небето. Не се знае ли се? Не плачи, Мале, за мен. Аз умирам. Млад, зелен. За седем път ръце към Ямбол протягам. Ако угасне твоята лампа, мамо, то знай, умрял съм вече аз. В този тъжен, късен час. Щото и че черната на яма глътна сина ти, не дей да плачеш, мамо. Напротив, засмей се, аз ще възкръсна като знаме и първа го развей. Мамо, ти знамето развей. Друго неща мен не стига.
аз скромна там паметник да ми издигнат. Потомците нека се взират в моя каменен вик и нека да помнят не умира, с който е велик. Не дей да плачеш, мила моя мамо, че ще загина млад и велик. Гордей се с мен, мила, мила моя мамо. Майка, нападнал депутат. Чуши, много си бледен, много си бледен. Ти даже не ме целуна. Защото утре имам дуел, Амалио. Заради мене, нали? Аз съм причината, нали? Кажи речи, ти си. Как така, кажи речи? Ти сега сигурно вече си много щастлива, нали? Защото двама души ще се пушкат за тебе. И в Будапеща имаше дуел заради мен. Къде? В Будапеща. Между двама големи господа. Един принц и един полковник. И вестниците писаха, все за мен писаха. Така, уби ли се някой? Полковникът изгуби част от ухото си. Със саби ли се биха? Не. Принцът му го откъсна с зъби. А как? Ами, така. Малко преди да се стигне до дуел, скарали се пак в кафенето. Тогава полковникът извадил сабята си, искал да го мушна отпред, но не сполучил и го мушнал отзад. И тогава принцът ползгапал ухото. С този пистолет ли ще стреляш? Не, с този само се упражнявам в мерене. Склони мърде? Не, мери се на другата страна. Идвам. Чуши. О, Боже. Ами ако те убият. О, Боже, аз какво ще правя? Ще плача. Чуши, аз ще плача. Ако те убият, ще плача. Много ще плача. Докато съм жива, ще нося траур. Ах, който е мъж, умира той веднъж, но не от смърт поселя. Страстна любов той грабва пищов и стреля. О, време справедливо на бомби и куршуми, кой може да убива, знае и да целува. Дуел, дуел, дуел. Съдба на всеки смет, твоя война не можеш познать. О, време уродливо на клевети и хули. Съдба на всеки смел. Дуел, дуел, дуел. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 крачки. Това е безчовечност. Зверщина. Зверщина.
И кой ли пръв ще стреля? Може пък и да не ме оцели. Защо ми трепери ръката? Защо ми трепери ръката? Кой гръмна? Кой гръмна? Някой падна там. Някой падна там. Сякаш в гърдите ми вместо сърце са турили заек. И така, дуел. Написах завещанието си, то ще стори ефект. Да се тури във вестника ми, ако ме убият. Ако живея, пак да се отпечата. Мъртъв или жив няма значение. Най-важното е словото. Важни са вестниците. Който владее вестниците, владее общественото мнение. Който владее общественото мнение, печели изборите. А който печели изборите, извладява и властта. Да живее дуелът. Това е само началото. Сега, когато се намирам пред прага на вечността, желая да кажа на целия български народ две кратки думи по дуела. Съществуват в България хора... Хора не бива. Може да се изтълкуват като хора. Съществуват в България човеци, които лекомислено осъждат този рицарски обичай, който се именува дуел. С тази благородна цел реших да дам един бляскав пример на народните маси. Маси не бива. Ще ги вземат за дъщени маси. Да върви тъй! Да живей дуелът в България! Нека всички наши българи видят какво е да се вика дуел. Някой почна. Вие чували ли сте някой българин да умре на дуел? Не сме чували. Ще чуете, ще чуете. Аз много бих се радвал дуелът да намери почва в българските нрави. Двубоя е една нелепост. Като толкова други нелепи работи, които сме заели отвън. Да, но той ще вчувечи отношенията. У нас дуели не стават, макар че много се обявяват. Но този дуел ще стане. Сега е друг случай. Ти туреш ли бас? Ще го изгубиш. Ако този дуел стане, ще ти дам ей тази златна табакера. В противен случай обаче, ти ще ми дадеш какво? Швейцарския си часовник. Ако някой нарече някого подлец, нека се знае, че подир тези думи ще пищят куршуми! Господин докторе! Госпожо Тривкович. Добър дан. Цветущо здраве. На жалости, господин докторе. На жалости. Как сте? Търся Цочев. Потънат тук някъде. Трябва да уточним някои неща по дуела. Пък ако в дуела, бре? Нали не знаете ли? Не. Чушкаров и Драглевски ще се бият на дуел. Па защо? По любовни причини. Докторе, дайте нещо нама. Но вие сте цветущо здраве, госпожо. Върло съм дебела. Така сте по-елегантна. Каква елеганция, бре.
Ja hoću da sam fina, pa lepa, pa šik. Dajte mi neki lek, tako ima elegancija. Dajte mi ga. Употребявайте този прах, госпожо, на гладно сърце. И ще стане всувра. Като балерин. Добро. Докторе, за цвет на лице? Шминкам се, па нища. Но вие сте червена като камбула, госпожо. Šta? Като бонжур. Ma kakov bonžur, bre? Не бонжур, а бонжур. Cvete, neću tako, ja hoću da sam bela, pa interesantna. Ми влюбете се тогава. Ljubav, neću ljubav. Ljubav je loša stvar. Нема познавате този божествен дар? Zar ja ne znam šta je ljubav? Na mladosti kako sam ljubila. Svi uzmirali po mene. Svi mor. Leš. Сте скила? Ej! Ma hoćeš da ti razbijem zube, a? Ekše nikoja od nas ne žela 10 muža. Ako kažem samo 3, mrtva da sam, znači lažam. Nešto jedna utres druga, tu i mečta na neki muške. Ako kaže че не иска, Господа значи лъже. Кой не иска, всеки иска да започне, да не спре. Важното е само никой да не разбере. Най-е свята тази, дето спи с кого, където свари нема по-развратни души от госпожиците стари. Искате ли да премахнем изневерите леглата? Гласувайте закона за свободата и разврата. Гласувайте закона за свободата и разврата. Ох, мале! Ох, спасе! Фискалов, с този дуел ще издигнем честта на партията. Тя е по-скъпа от всичко. Идат избори и ако спечелим, гарантирам ти безопечно място в Дембелкането. Къде? Народното събрание. Но това е работа тежка. Това е работа отговорна пред отечеството. Какво му е тежкото? Дембелуваш си на сянка и си гласуваш каквото ти кажат. Кой ти каже? Има си хора за тази работа, Чушкаров. Надей да си напрягаш мозъчната част. Не си ли виждал по-лудино душе? Виждал съм. За честта на партията. Ура! Благодаря ви, свободни братя, за вниманието и разбирането. Като стане този дуел, аз ще стана депутат. Като стана депутат обаче, аз няма да стоя с кръстени ръце. Не, тази хора мисли, действа и бълнува страшни работи. Като стана депутатин, първо ще накисна всички бивши депутати и седници там, където им е мястото, в Комша.
всички наши хора. Зелена улица и просперитет. И трето, най-важното. Като стана депутат им, 3 дни ядене и пиене на моя сметка. Може ли да няма да го обича? Влюбена ли сте, госпожа? Аз не се влюбвам. А в Чушкаров? Той е влюбен в мен. Знаете ли, че той има дуел? Разбира се, че знам. Дуел. Ах, дуели. И в Пеща имаше много дуели. Голяма веселба падаше. Вие сте били в Пеща? Да. И в Пеща, и в Букурещ, и в Виена, Токио, Париж, Тункини. Тункини? Къде е това? Тункини се намира там, където пада най-голямата веселба. Тункийския залив спря някакъв мъж под лилавия залез. Каза и каза, елате вън, моята погода, додето ви свирне месио парахода. Излезе от тази пагода и гледа срещен на Тункийския залив. Жената спря мъж под лилавия залив и каза, елате да вашата пагода, додето си парахода. Всичко написа. Остана само да драсна някой друг ред на Райна. Драга, възлюбена моя Райничка, в минутата, когато четеш тия мои редове, аз вече няма да съм между живите. Никога повече няма да видиш моето лице.
Не, това не е съвсем точно. Само аз не ще видя нейното, а тя ще види моето. Каква картинка ще представлява, Боже. Знам, драга Радички, че ще страдаш. Виждам твоите сълзи. Всичките ми литературни трудове да издадете и след смъртта ми. Включително и Велзевуловите гащи, които ти, Райно, най-безразсъдно отнесе чак в Горна Баня. Какви гащи в прощално писмо. Прощавай, драго пиле. Прощавай, ангел мой. Дръскач. По-бездарна пиеса не съм гледал през живота си. А той е един подлец. А той е един мръсник. А сега ще му кажа, че той е един лъжец долен. Ти кой си? Ти кой си, бе? Отсъствие на писател. Безделник адвокат. Бивш адвокат. Мръсна позиция!
Докторе, ти ли си? Аз съм. Каракалпаков, ти ли си? От тая пуста работа душата ми е дошла в зъбите. Какво търсите тук? Динамитаджиите. Кое? Чувствам тук! Динамитаджиите! Уне злосторниците, ето щяха да хвърлят във въздуха къщата на финансовия министър. Ще ги хвалите ли? Да, вятър фаща ли се? Градоначалника всеки час вика: Каракалпаков търсете, Каракалпаков ловете. Ние в Орфеума динамитаджи да търсим. Тук няма такива хора. Сега ще разберете, има ли полиция в тази страна или няма. На штрек в опасност е държавата. На штрек, стражарю пипай здравата. Че нашата държава всички и копаем гроба, всеки с цел да разрушава. Динамит си носи джоба. Татко, няма мама, няма ми приятели. Дето седна, дето стана, виждам атентатори. Мир да има всички хора, граждани и селяни. Трябва всички в затвора още днес да са заселени. Заселени. Всички селени и граждани. Снощи стана една работа, не тя работа. Каква работа? Ще ти кажа, докторе, само между нас да се остане. Още ми идат тръпки. Тръпки? Значи снощи помръкнало, тъкмо на площада пред банята, ме приближава една непозната баба и ми казва: честита баня. Абе, каква баня, бе? Аз от служба няма време за такива глупости. Приближаваме и ми казва: господин приставе, вие ли търсите динамитачите? Чекам. Майя! Аз казвам търся динамитачите. Кът най-скочиха едни гьоли гювенди от банята. Отгоре, викам: махайте се тука, бе, махайте се тука. Почнах да търся сред тях бабата. Намерих я. И викам: какво става? Господин приставе, виждаш ли го оня там? Кой, викам? Оня с унаи, дето току-що излезе. То си главатаря на динамитачите. Следете и внимавайте да не се загуби в тълпата. Каза и се изгуби. Няма я. Гледам към тоя, облечен добре. Викам, те изкусните бандити добре са облечени. И тръгвам след него. Тоя излезе от Търговската улица, спря на площада пред двореца.
озърта се и търси някого. Търси царя. Отде да знам, не знам. Не знам дали търси царя, ама тръгна по царя. Мина покрай Народното събрание и се оглежда като че ли търси някого. Хопа ще търси там. Ти да го знам. Значи, тръгна после и на ъгъла на улица Шипка гледам двама стражари на пост. Постят. Викам, елате тук. Идват уния и викам, виждате ли го това? Този е началника на динамитаджиите. Ако влезе в някой къща, ни след него. Ясно? Ясно. Значи, най-накрая, оня влиза в една къща. Ама хубава къща, ти казвам. Един меден покрив, отпреде басейн, златни рибки, голи девойки, дялкани от камък с риби опашки. От двете им, нали, тече студена и топла вода. Ах, викам, ей сега, и награда, и повишение, и меден покрив, и топла вода за мене. И чакам, само чакам уния да излязат. Уния излизат, обаче оплашен и без него. Избягал? Какво става, питам. А те ми отговарят, финансовия министър живее в тая къща с... Ама вие не го ли познавате финансовия министър? Не, откъде да го знам? Вие знаете само Народното събрание и двореца. Двореца, Народното събрание, двореца. И на това ви научиха. Да, само между нас да се остане. Значи, нашата работа е много тънкоумна. Пиши. Много тънкоумна. Вие знаете ли кой е този анонимен автор на тия хиги статии в мене? Вие всички познавате моята драма «Орлите на смъртта», нали? Верно, тя се игра само един път по причина интриги. Не може да не сте чували за моята поетическа политическа сбирка «Морски запири». В нея ще намерите мисъл, чувство, форма, хармония на стиха. Някой си Чушкаров я нарече състезание на куци стихове с диво безмислие. Черна завист. Това е изблик на адска злоба. Това е заплювка на една перла на българската литература. Редно ли е критиката да задушава талант? Следователно, за да спаси талантите, властта задушава критиката. Само в единението на властта и талантите е спасението на България. Както властта не може без талантите, така и талантите не могат без властта. Рачо! Да, Райно. Извинявай. Как не те е срам в тия вертепи да ходиш? Аз съм писател и трябва да изучавам живота, Райно. Казаха ми на горна баня. Аз фъркам, а ти? Напразно си фъркала. Аз ще се бия. Ужас. Ужас, ти нямаш милост към мен. Ти само би ме презряла. Дуел с Чушка. С приятеля си. Ти плачеш повече за мен. За него! Той те любимец знае. Как да те е срам? Когато бехме
дечица, обичахме нашата градинчица. Там беряхме. Малички цветенца, кой би знае, че ще подряват. Цветенца, кой би знае, че ще подряват. За надгробни венци, за надгробни венци, за надгробни венци. Твоята ревност е безумна, Рачо. Ма той те задиря. И аз не ще оставя и диря от него. Аз те моля, помирете се. С кого? С Чушкаров! Той е бил онзи анонимен автор, който е писал тези гнусни критики против моето творчество. Я по-добре си признай, че сте се скарали за някоя певачка от Орфеума. Сега не му е времето да обсъждаме тези неща. Ела, че да свърша някои неща за последно. Чекай! Чекай! Целуни ме. Бърза. Чекай. Ела с мен. Ти стой тук, аз отивам. Къде? При градоначалника, той ми е кръстник. Кръстник? Да. Градоначалника? Да. Къде е? И той е тук при вас във вертепа. Райно, ако направиш някаква глупост да ме компрометираш пред целия свят, никога повече няма да ме видиш. Да имаше някой да ви затвори в черната джамия. Да не стане този дуел. Ваша милост, къде отивате, а? Аз съм Райна Чавдарова. Кажете ми, господин? Господин Каракалпаков от Трън. Ап! Кажете ми, господин Каракалпаков от Трън, нали законите забраняват дуела? Коръчете! Къде? Няма я тук и няма. Опа! Къде? Забраняват го, госпожици, забраняват. И Конституцията строго го забранява. Ама како има и убийство, и двамата ги осъждат на животен затвор. Обаче, кой не спазва законите? Само между нас да си остане. По-оная вечер искаха да фърлят във въздуха къщата на финансовия министър. Вие геометрия не сте ли учили? Не знаете ли какво е това? Градоначалника знае ли за дуела? Знае. Само между нас да си остане. Боже, господин Калпаков! Каракалпаков от Трън. Не се разстройвайте, госпожице. Кой до сега у нас се е убил на дуел? Нима никой не се убивал на дуел? Не, защото не е бил на дуел.
какво всъщност е дуела. Много страшно. Един куршум само. А войната куршуми хиляди. Да ги наречем милиони. Аз най-отпред куршуми през Каракалпаков. Гранати през Каракалпаков. А на Каракалпаков хич. Или му пука. Войските напират, кампират, куршуми пищят и кърдечници тракат. Край мен умират, аз викам, кампират и мъртвите тръгват. Напред в атака. До сами краката извухала граната и гром 3-2. Пред мен се разваля, смъртта се похвали, да вляза покана. Пардон, казвам грешка, аз съм грубаря. Аз съм грубаря. Войските напират, кампират, куршуми пишат и картеченици тракат. Край мен умират, аз викам обаче кампират и мъртвите тръгват. Къде? Напред в атака! Напред в атака! Мамо! Мале! Сънувах, че се боря с една котка. Колкото помисля, по-се замислям и по-се тревожа. Имаше ли някого да кажа за всички тези борби, които стават в душата ми, ама няма никой. Ехо! Има ли някой? Има ли някой тук изобщо? Има ли някой? Няма никой. Часовете и минутите върчат. Ох, сърцето ми се къса. Къса ми се сърцето, да бягам. Да се скрия. Да се скрия. Бързо. Да се скрия. Тук. Да се скрия. Сега усещам колко съм бил привързан към този свят. Аз живях. Ама за какво живях? Аз до тук. Господин Чушка, представете си моето отчаяние. Госпожице Райно. Помирете. Не мога, госпожице Райно. Не мога, госпожице Райно. Макар че... Не го желая вътрешно този дуел. Иначе не го желая вътрешно. Така ли? Да. Госпожице Райно, между нас е една пропаст. Нищо. Аз ще направя мост между вас. По мен да минете. Ще ви помня. Всички ви ще оправя. Тук. Тук. Добре.
Чашкаров! Госпожа Сараня дойде тук да ме пита нещо и... Аз знам, господине, не съм кукава. Моя куча е честна куча. Ово не оставям мъжки и женско, нису като брут и огън. Молим, платите си найма. Госпожо Трифкович, защо бързате толкова? Нищо се не зна, господине. Ово е дуел. Моя куча е честна куча. Дуел? Кой е там? Чия е тая сяка? Сънувам ли? Не, сън не съм, нито привидение. Самата аз дошла съм ви на крак с надежда, страст и упование. Те са ваши стихове. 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 Душата ми остава. Те навек спасиха ме. Спасиха ме от скръб и самота. В този блуден век. Вие четете мен, защо? Госпожица Амалио, за мен е удоволствие да ви... Да ме виждате, нали? Много. Но вие сте бледен. Болен сте. Той чили ви се само. Не, свалете той. Свалете. Свалете, бе. Госпожица Амалио, не сещате каквито мъки сещам аз. Но аз дошла съм тук за вас. Не за мен. Други го вие обичате, не мен. Вие болен сте наистина. Ови, болен съм по вас, да. Аз ви обичам както Шарлота Вертер, както Дездемона Отело, както... Но между нас има една пречка. Аз ще отмахна тази пречка. Аз ще окрутя този бяс. Рачо, защо не си подадете ръка с Чушкаров, по да си кажете едно пардон? Добре. Късно е, Амалио. Рачо!
Целият град говори само за дуела. Едни казват, ще се бият, а други казват, няма да се бият. Господа, Чушкаров е човек с твърд характер. Драгалевски е човек на честа, на високите идеи. Драгалевски е нашият Байрон. Не, нашия Пушкин. А един Пушкин за нищо на света не би се отказал от дуел. Господа, този дуел няма да стане. Ако не стане, аз ще ти дам къщата си в Княжево. Ако стане, аз пък ще ти дам вилата си в Самоков. Ако дуелът не стане, пред цяла Европа. Добре дошли в Орфеума. Днес е Великден. Днес ще се състои дуелът между господин Драгалевски и господин Чушкаров. Дали Райна нямаше право? Този дуел сега що ми е? Да беше за някоя идея, например за отечеството. А то заради някакъв глупав инат. Ударил ми бил плесница, голяма работа. Вече това за смърт ли е? Как да се откаже без да бъда опозорен навеки? Само една лъжлива гордост спира Драгалевски пръв да подаде ръка. Чушкаров не ще да подаде ръка от честолюбие или от глупост. Как да кажа сега, Драгалевски, не е ли това един абсурд? Ние и двамата сме потребни на отечеството и за това аз така пръв ще се откажа. Ами, ако ме изгледа презрително? Не. Никога. Ами, ако ме прониже с някой ироничен поглед и ми каже: не, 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 честа е над всичко. По-добре смърт, но не унижение. Да може да ми се случи нещо по-непредвидено. Ами, ако това огледало се сгромоляса враз мен. Като, например, да слизам по стълбите и госпожа Тривкович да падне враз мен и да ми струши дясната ръка. Ура! Сетих се. Да получа телеграма от мама, че се е поминала. Не. Яйца. Да завали град голям колкото яйце. И никой да не може да си покаже носа навън. Има едно средство да се измъкна. Има. Райна ми каза: защо не ви затворят и двамата в черната джамията да изтрезнете дано? Да ме арестува полицията. Ще напиша донос за Чушкаров, че е замесен в комплота с динамитаджиите. Що не
Ще се обвиня с някое голямо престъпление. Веднага ще го арестуват. Ще напиша донос срещу мене си. Плюят автора му скрит, но за всички случаи и казва да го имаме предвид. Доносът изкуство стана, знам един познат. Той от доноси избрани вчера даде за печат. Защо? Ами защото всички хора по света трудно вярват в доброто, в лошото като Христа. Господин Чушкаров, имам заповед да ви арестувам. Разгеле! Протестирам! С какво право? Трябва да ви претърсим, господине. Правото нещо съмнително. Полека и внимателно! Има инициали. Т.Ч. Чушкаров. Замечателно. И са тези дрехи. Каква е тази кутия? Какви са тези зърна? Женски зърна. От скъсан герб. Тук има друга кутия, червена. Стотки. Това са помпони. Може да са бомбони, но може и да не са. Ау, бомбони. Дали ги? Много са кисели. Тук има бял прах. Какво дирите, господин Калпаков? Господин Каракалпаков от Трън динамит дирем и вече го открихме. Точно така, това е динамит. Отде знаете, господин Драгалевски, че това е динамит? Айде сега с нас в полицията да обясните. Не може, господин Каракалпаков. Ние подир малко имаме дуел. Що така? Дуел имаме. България сега цяла нази гледа. Попречете, бе, хора! Нима ще попречите на това патриотично дело да се извърши. Камчени, с този дуел ще влезем в Европа! И аз протестирам. И вие, госпожице, ще дойдете с нас в полицията. Аз пък защо? За съучастие. Будете я. Полиция! Полиция! Тук сме! Вие мене не можете, полиция! Консулът е мой! Градоначалникът е мой! И надградоначалникът е... Кралят също е мой! Аз съм госпожа Трифкович и моя куча е честна куча! Това е скандал! Това е нечувано! Не можете да ни арестувате! Аз съм известна певица! Аз съм била с принцове, с министри! Не можете да ни арестувате, защото ако става на въпрос, градоначалникът е мой кръстник! Аз ще се оплача на него! Аз пък съм признат писател, трябва да ме арестува. Аз съм неговата годеница! Аз съм известен адвокат. Как така? Цяла София ама знай. Що пък да ни ме арестуват? Там участъка! Там всички ще си кажете кои министри са замесени в комплота, кои принцови и депутати ви помагат. Към участъка! Моли ви, не можете! Не можете! Той пристигна. Кой? Той.
Какво става тук, господа? Хванахме динамитаджиите заедно с динамита. Къде е този динамит? Ей, года! Това е пудра! Пудра за лице! Как пудра? За динамит получихме 2 доноса. Някой се подиграва с вас? Потолете тая работа! Ще ни се смее цяла Европа! Ей, чантата с динамита. На нея пише точка. Чакай, бе, ово чанта ли, бре? Па та я на една певачица от Белградското позорище. Именуваше се Теодора Чешитова. Ето тъча. Забрави си акъла тая певачица. И чантата с него. Ама има и 2 доноса. Ей, Гина! Цочев, познат ли ти е този почерк? Чушкаровият почерк. Как така Чушкаровия? Я да ви. Мисля, това е откъси от пиесата на Драгалевски. Господин Чушкаров, чети какво пише тук. Господин началник, вие търсите динамитаджиите. Затова побързайте да арестувате адвоката Чушкаров. Чакай, бе. Той... То наобратно. Той е душата на тази престъпна банда. Порежеки се за неотклонението му един приятел на правосъдието. Ти ли го написа? Аз. Как смеете? Поздравявам те, храбър герой, браво! Господин Драгалевски, можеш ли да четеш? Господин началник, уважаеми господин началник, вие дирите динамитаджиите, направете веднага офис на Чушкаров, особено какво има в чанта с инициалите точка Ч. Ти го знаеш наизуст? Да, ама аз съм го писал. Поздравявам те, храбри рицарю. Интригант, мърстик, безделник, бивш депутат, мръсна опозиция. Ти кой си, бе? А ти кой си, бе? Дуел. Дуел. Дядо Вазо не довърши своята комедия. Ето става вечере, публиката гледа я. Гледа я и седи така, живи са и двамата. Кой е крив, кой е прав, как завърши драмата? Ние сме радостен народ. Няма хора глупави. Както виждате, гърмим без
да падат трупове.